Не мога, аз няма да се. Опа, здравейте хора, аз съм Кобас 9, с мен е Яверти на 2-3 там нещо си. И днеска играем на Skyblock, сервер to legit, IP, ще има в описанието сигурно. Опа, и развихме се, почнахме точно преди 15-20 минути, няма толкова. И сега решихме да си правим ферма за дърво, не ферма за храна, ама нямаме дърво и нямаме как се направим мотичка. Представи се, това е момче, ама го срам да говори. Пише секунди, явно си запиша микрофона. Аз да намаля малко, не знам, малко FPS-а, гледам, този 10. Значи музиката бих намалил малко. То не, че трябва музика на Skyblock. Тук ли си вече? Да. Значи това е Яверти, представи се. Целин. И оцеляваме. Той беше с друг ник. Преди играх. И те почваме сега да оцеляваме. И чакай само за момент. Да се го направя на малък екран. Тук да мога гледам колко време е клипа. И клиповете няма са много дълги, по 10-15 минути, защото не съм си закупил Bandicam, нито Fraps, никакви програми. Не искам да дам пари за някакви програми. Пък и представи си, че другия ден няма да използвам и почти умирам, аз мисля да скоча. Не ми виждате. Умрях с 27 левел. Добре, нищо карай.